Ей, Лео, кой си ти? Как се казваш? Лео? Какво викаш? Ей! Лео! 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 А ти бе, едиш? Едиш? Ей! Лео! Ей! Я виж малко. Може би, много си нахална. Я виж средничката Бамби. Да. Я виж и Елена бъд. Елена може и да буде. Я виж кенгуру. Виж кенгурото. Ето. Ето и там бял. Ела го насам. Ела. Не бой се, ела. Дай. Идвайте насам. Искам да пием една коза. Коза да пипнеш. Той натам се влиза по втора. Хайде погледни. Какво това? Какво се казва? Некакви плъхове, големи. Аз някакъв... Ама това какво е въобще? Ето. Айде, ела поне. Към момиче и момче. Майка. Я го снимем. Ей, ага козара, бе. Не го поплескай. Я Лео. виж Елена как се чеше. Помагнете. Ей, не виждам. Ара. Абе, ара, папагал. Лео! Ей, Лео! А я виж тази каква топка има на главата. Каракас. Де, кой навиква? Я виж пътя. А ти бе, приказваш и бе. Я виж тия. Ей, кой навиква? Ето горе. Ето. Ей, Дede, айде. да ги снимаш тия двамата. Кои бе? Виж какви са. Ей, Виж какви са. ей, какво е това? Грай тия какви крони имат. Момин жираф е това. Ей, ти къцаш. Ай, какви червени очи. Да, се едно е опасен. Я виж каква шапка има, бабо, горе мъжкия. Виж го. Я виж този. Какво е това? Пътия. Това са пускачки. Коронован жираф. И пак има червени. Корона, виж. Пак има червени. Ей,
Ето и джинки малко. Я виж един вътре, баба, излиза. Ето. Японски жертв. Ей, кордо. Кордо. Ко? Кордо. Кордо. Ей. Ей. Това са ли мандаринки? Не. Те плуват, бе. Глед патици. А, има и мандаринка, ей. Ево, ние са мандаринки. Дали майки и баща. Ей, али Каролинка и мандаринка. Патици, патици, я виж онази патица. Не е така коя, не? Много сладко онази патица. Два пауни. Виж една птица отвън. Е тази птица отвън. Дай ще от тук излезе. Постави пауни. Абе, изкара ми акъла, бе. Мотаняк. Гледай стия. Защото нещо си направила. Това е приказ. Дето снимам. Пауните. Айде нагоре. Ела. Голямо е мой страус. Я да видим щрауса и емута. Видно куче. Да. Е, Ега, че мери шапна. Не, се ей, да. Това е куцки. хищник. Що какво прави? Може да закапя. Я виж кути. Нощата мете. Еми. Ей, я гледа там къв пол има. Ага. Е, къв бобър. Дей това какво смърди. Но това смърди е кучета. Устата вече. Какво става тук? Ей, каква тази правица голема, бе? Ей, я виж тук. Ай, ей. Я виж как се Бобър. казваха, да, бобъри. Нутрия това, това е нутрия. Какви зъби има такива? Не, дървета. И бобъра е същия. И бобър е... Ей, там има още едно подиклет. Къде са по тези тук. Вижте ли са много накладни. Айде, елата насам. Верно, бобър е с дебела опашка и е така А? пляска. То пие вода. А гледай паумата. Я виж как Те са пуснати. защо всичко е пуснато. Даже няма бяха всички животни, как се хайде. Не, ма, а тук ли? Е, да видим тия. И ще се върна. Е, виж още раз мъжкия. Ей, ще се да работи. Аз Махайте настрани, то клюцат. А смърди ли? Ей, Клюцат да знаеш. какво става? Ей, ей. Ей, какво така апеш на празно? Ама виж как си е красив. Да. Айде, страх това малко. Калянчо, че те дигнал въздух. Там е Това е емо. това е жеричка. Това е Това жеричка. птицата е емо, а това са От това бе. емо. Да, голямо емо. А какъв кичур е отгоре, виж? Ама Това що път се, всички. що се усмихнал така? Ей, защо те видял? А това по-червено го ще. А може и да го пипнем. Не. Ще клюцне. Я Има виж, чоп. там има още едно емо. Само че е с бяло тук.
Да не пивнеш, о. Кравички, виж. Виж какво събира пюнка, сега че плювне. Беги, беги от това. Беги се подара. Тече из устата нещо. Беги. Виж какви Виж, са. има шилет. Ето и камилата. Ту. А плюват ли камилите? Да. Ей, хора! Козела къде води? Ела мини отзад. Я виж пируга. Пируги има навсекъде. Ето. Ето и мини отзад. Виж. Ето. Я виж, там има някакво магаре. Що е така тъжно. Защото е само. Не, това магаре. Его е там долу в един магаре. Ето, може и да се ухапе. Магарето при камилите. И оно не изчезване. Може да се ухапе. Ето го и Марко. Не знам. Ето го идва. Кой си? Кой си?